Да. По случай патронния празник на училището, ние от TV8 ще проверим какво знаят нашите съученици за училището и патрона Петко Рачев Славейков. Здравей, Памела! Знаеш ли някое стихотворение от Петко Рачев Славейков? Знам, татковина, хубава си татковина, име сладко земя рай, сърце младо и невинно, за теб трепката играй. Мили са ми планините и на север и на юг, драги са ми равнините, набразнени с наши пук. На уста ми сладка дума ще да бъде този кът, дето Дунав варда струма и Марица си текат. Дор на небо ясно слънце, дор на очи свят живот, ще обичам аз от слънце, тази земя и тоз народ. Много благодаря. Здравей, Николас! Кога и каква културна просветна дейност развива Петко Рачев Славейков? Развива широка културно-просветна дейност до 1848 година. Събира 2263 песни, пословици и поговорки. От 1853 година той отпечатва първите си книги "Смесена китка", "Песнопойка", "Басменик". Пише поемата "Бога е войвода" под влиянието на революционните действия около Кримската война и много бунтови песни. Докато учител в Търговище, той издава българския сатиричен вестник "Гайда". Здравей, Дария! Кога и къде е роден Петко Рачев Славейков? Откъде произлиза псевдонима му? Роден е на 17 ноември 1827 година в Търново, в дома на Рачо Казанджията. Майка му Пенка умира скоро след раждането му. Бащата на Петко, също Рачо, се заема с казанджийство. Той е слабо образован, но с горд български дух. В селото на майка си Вишелград Петко вижда Славей, който дотолкова го впечатлява, че променя фамилията си на Славейков. Друга версия на произхода на псевдонима, с който ще бъде запомнен в българската литература, е произходът на майка му. Боюклиеви. В превод от турски Славейкови. Много благодаря. Здравей, Дени! Освен книги, какви други издания издава писателят Петко Рачев Славейков? Славейков издава повече от 60 книги, вестници, Гайда, 1863-1867, Македония, 1866-1872, Шутош, 1872-1874, Костурка, 1874, Списание, Ружица, 1871, Пчелица, 1871, Читалище, 1872-1873, Звънчета и Глумчо. Много благодаря. Здравей, Валя! В кои градове е бил учител Славейков? През 1843 година Славейков стана учител в Търново, но за написаното. Прославил се в Търново със славни гръцки владици, е изгонен от 1844 година до 1864 година. Последователно става учител в други села и градове – Трявна, Видин, Враца, Плевен, Берковица, Лясковец, Бяла Елена и други. Преподава по взаимоучителният метод. Работи в първото класно училище в Елена и го нарича Даскаловницата. Много благодаря. Здравей, Валка! Кой е Петко Рачев Славейков и кои са неговите потомци? Петко Рачев Славейков е български поет, публицист, фолклорист и политик. Той е сред водачите на Либералната партия след освобождението, председател на Народното събрание и министър в няколко кабинета. Славейков е баща на 8 деца, сред които са политиците Иван Славейков и Христо Славейков, публициста Рачо Славейков и поета Пенчо Славейков. Много благодаря. Да проверим какво знаят учениците от 6 и 7 клас за патрона ни. Здравей, Емануела! Знаеш ли нещо за историята на училището ни?
Народното начално училище Петко Рачов Славейков е открито през учебната 1925-1926 година. До учебната 1937-38 година се помещава в сградата в двора на църквата Свети Теодор Тирон. В него се обучава отначало само подготвително отделение и постепенно всяка година се открива по един нов клас до трети клас. Четвърти клас се открива през учебната 1939-1940 година. Строежът на новата училищна сграда започва през 1922 година, но поради липса на средства строителството продължава до 1939 година. В него занятията започват на 15.9.1939 година. През 1956 година училището е класирано на второ място в околията и града. По решение на отдел просвета на 1.10.1961 година училището е определено за първото в града, в което се въвежда по интернатно обучение, т.е. ще се работи и учи до и след обяд. Решението влиза в сила от 15.01.1962 година. На 17.09.1962 година открита първата занималня, водена от госпожа Вера Цветкова. На 1.10.1963 година е открит ученическия стол. Много благодаря. Никола. Старт! Здравей, Никола! А освен писател, с какво друго се занимава Петко Рачов Славейков? Петко Рачов Славейков е познат като основоположник на българската литература за деца, автор на учебници, проявява се като географ, историк и мемуарист. Той е също така преводач, филолог и фолклорист, издава два сборника с народни песни, възстановява събраните си пословици 17 000 на брой, издава български притчи и пословици характерни думи, изследва българските обичаи, обредната система, демонологията и народопсихологията. Пише под множество псевдоними. Много благодаря. Здравей, Никола! В кои градове преминават обученията на Славейков? Учи последователно в Търново, Дряново, Трявна и Преображенския манастир. Самообразова се с много четене в библиотеките по манастирите около Търново. Голяма роля за неговото възпитание изиграва запознаването му с история славянобългарска на Паисий Хилендарски. Неговото му литературно произведение Акатис на три светители е запазено. Благодаря ти много. Здравей, Рая! Как протича живота на семейството на Петко Рачов Славейков? През годините семейството често се премества заради бащата от Трявна, Стара Загора, Търново, Сливен, София и Пловдив. Повечето от децата са посещавали Робърт Колеж. Райко и Христо Славейкови учат в южнославянския пансион в Николаев, Русия. На 17 годишна възраст Райко умира от възпаляване на мозъка и го погребват в Сливен. За Пенчо Славейков Райко е любимия му брат, който го учи на руски под думите му нежна и тиха натура. Райко е поет и събирач на народни песни, приказки, обичаи, преводач от руски, полски, чешки, сръбски. Учил сам тези езици, ровейки се из бащините книги. През 1879 година Петко Славейков се установява да живее в София заедно с семейството си. Къщата му се намирала срещу скулптурния паметник Петко и Пенчо Славейкови на днешния площад Славейков. След като попитахме учениците от 5, 6 и 7 клас какво знаят за Петко Рачов Славейков, ще помолим директора госпожа Росица Димитрова за няколко думи по случай патронния празник на училището. Добър ден, госпожо директор! Бихте ли пожелали нещо за патронния празник на училището? Добър ден, TV8, благодаря за това, че ми давате тази възможност. Да, на училище Славейков пожелавам да
е едно училище, което ще върви напред във времето и във вековете, ще продължава да съществува. И то ще бъде поддържано от млади и талантливи и желаящи да работят и да се учат с ученици и учители. Пожелавам здраве на всички вас, учениците, на всички колеги, на целият персонал на училище Славейков. Най-важно е да сме здрави. Пожелавам си много нови успехи за училището, много нови придобивки за училището и само след 2 години да празнуваме своята 100-та годишнина заедно отново. Много благодаря, госпожо директор, за милите думи. Довиждане. Довиждане.